Кръстът е висок 4 метра и половина и е широк 2 метра и половина. Монтирана върху здрава скала на самия връх в местността Фисека край село Буховци. Потъмно се вижда отдалеч, защото има собствено осветление, което се захранва от соларни панели. Докарали го до тук с високопроходима техника и голям ентусиазъм. Света Божия е пълноца, истина и Светия Дух са винаги и във веки веков. Амин. Най-вече го правим и за селото, защото това е една дестинация, която е любима на нашите селени и съселени и която се посещава постоянно, защото изгледа е прекрасен и място е много хубаво. Това дано да сплоти околните села, поне и доста хора, повече вярващи да идват да го посетят. Когато го поставихме този кръст, аз буквално ми потекаха сълзите и на някои от хората, които бяха инициаторите. Този символ е един дългоочакван подарък за хората от района, независимо от тяхната вяра и етнос. И това са българи, турци и роми, което означава, че народа е обединен. И ние тук долу в низините винаги можем да постигнем нещо, когато се чувстваме обединени и ни води вярата и надеждата. Нека този кръст да пръска светлина и да даде вяра и надежда на хората от региона за едно по-добро бъдеще. Готови ли сме? Да. Браво! Имахме необходимост. Кръста е нещо, което символизира нашата вяра. Ето вече той е осветен и се надяваме това място стане една добра туристическа дестинация. И за бъдеще община Търговище ще подкрепя всякакви подобни идеи, които биха могли да се реализират в времето, на различно място, стига да има идеи, които да можем да реализираме заедно. Това е първият християнски символ в областта, който е на такова място, че при хубаво време се вижда от няколко села.